човек на 70 години. Искам само да ви кажа, ако е възможно, никаква оставка да ни подавате. Няма шанс. Как ще подава? Как тези мишки там вярват, чест на един пана и има на госта да се кандидатира. Така е, те са млади и се научат. Благодаря. Всичко добро ви желая. Добър ден от мен. Изключително съм щастлив да видя толкова млади хора тук, толкова момчета. Поздравявам Петър за неговите годишни усилия. Ние се познаваме от много години. Даже той беше в Дема господин Колточанов, в Кървия изпълком, след като аз стане президент. Всичко, което той прави, в този случай с наша помощ, наистина стана един много хубав обект, така както виждам прави и пейзажи. Така че скоро може да надминете и Бургас с инвестициите в заедка. Пожелавам успех на всички и тук да се родат и да израснат футболистки като Джангъра, като Емо Костадинов и някакви вратари като мен. Честит! Ще държа тук. Режим ли? Айде. Давай, готово всеки да вземе.